Здравейте, приятели! Днешното видео ще ви показвам цялата игра. Мога да създам скин. Такова да е хора. Мога да декорирам. Ще помисля дали мога да направя видео, но не знам. Ето, както винаги всички герои са тук. Аз съм... Да. Първо чуваме в подаръците, защото ми трябват някакви си вещи, за да си декорирам и... Извинете, да. Нека да отиваме в подаръците. Това е странно. Оле, боже! Танто ще я вземем. What? Това вземам. Това го вземам. Това също го вземам. И това. Чакай малко. Ето това също. Добре, али това го вземаме. Разкида. Това. Да. И това да. Парфюм, такова и такова. Ето също такова. Това мисля, че това ще ми трябва за такова. За ето всичките. Раните за защитено поземаме. Това което няма да използваме. И за това вземаме ето така. Има нови хора. Сега ще разгледаме и новата, такова де, новите неща, предмети. И да. Новите неща, новите предмети. Ох, изчакайте. Добре, хора, така както казах, ще видим новите предмети в 11.1108. Това е серия такова, де. О, магъш, хора, вижте! Има такова. Искам много да видя гримовете. О, божичко! Майко, погледнете ги колко са яки, колко са хубави. Това какво е? О, мага. What? Гледайте, това има. Това има. Гледайте колко е хубаво, човек. Леле, мале. Майко мила.
Уау, това не го очаквах. Наистина има толкова хубави неща. И аз просто не знам. Добре, давайте да се задаваме герой. И може би да се приключва в това видео, защото с колата ще ходим да се разкарваме, така че трябва да побързам. Идваме и сега, тате! Да, ще бъде руса. О, тате! Така. Ще ми докарам ти чуна тогава. Така. Ето това, мислите ли? Ето това. Аз ще го докарам. След това наследство. Те идват ли? Кажи да трябва да разкараме, дате малко. О, първо ще отиваме на... Първо те ще отиват на магазина. Така, след... И това е новия ни герой, който ще е буквално герой на каналът. Но, да. So, anyway, не знам какво да кажа. Това е толкова хубаво и така просто да се облегнеш и да се изкъпеш. Да, и ето тая. Ето така. И това беше видеото, приятели. Надявам се да ви е харесало. Може да си заведете. Мога да пътувам навсякъде. Това беше, приятели, видеото. Може и да направя поредица как пътувам из града с моето семейство. Ще видите моето семейство, когато направя тази поредица. Чао, обичам ви и довиждане.